За здравеопазването смятам, че то трябва да бъде основен приоритет от тук нататък пред общината, по-конкретно общинското образование, здравеопазване. Защо го поставяме сега? Защото АГ-то вече е в процес на преместване. Ние сме заявили отдавна каква ни е стратегията. Ще поискаме тази сграда да бъде прехвърлена на общината и там да настаним до болничната помощ, която предлага общината. Или общинското здравеопазване да бъде подредено и да бъде позиционирано в тази сграда. Не цялото, разбира се. Туб диспансера, онкодиспансера, психодиспансера ще се останат където са в момента. Но останалите структури могат да бъдат поместени, да се направи един хубав проект и хората в града да знаят, че когато се нуждаят от доболнична помощ, отиват в този здравен център, общински, и ще могат там да получат добра грижа. Разговаряли сме с управителите на ДКЦ-та да се направи една стратегия за апаратура, за кабинети, които трябва да бъдат оборудвани и в така средносрочен план да започнем да реализираме тази стратегия. Какво означава? Означава, получим ли сградата, веднага възлагаме проектиране и на база на тези проекти вече може да се реализират нашите намерения. Така че здравеопазването за нас е много важно. Отделно ще започнем да реализираме стратегия за превенция. Превенцията в здравеопазването е, може би, най-важното. Виждате, че повечето случаи са така, особено на тежките заболявания, са едва когато се откриват, едва когато е вече късно, за съжаление. И затова ние трябва да направим общински програми с образователни брошури, какви прегледи да си правят хората, да се приеме програма така, че общината на тези, които са социално слаби, не могат да си позволят, да им се даде възможност, благодарение на общинския бюджет, да минават през такива прегледи, които ще им позволят ранна диагностика и съответно вземане на мерки в едни по-разумни срокове. Знаем, че здравеопазването е приоритет на държавата като цяло, но и виждаме, че нещата се случват бавно там. Затова общината трябва да си направи собствена стратегия и да я реализира през следващите месеци и години, за да може да се предостави една по-качествена услуга, поне в общинското здравеопазване. Отдавна се извършва частична профилактична дейност, но сега ще засилиме всичко това с много по-голям ресурс, след като се преведе и доболничната помощ в тази сграда, с по-голям ресурс, като се започне, като разширим обхвата на всички възрастови групи. До сега работиме предимно в предучилищна и в училищна възраст с профилактични прегледи, за гръбначни изкривявания, за полско стъпало и прочее. Сега ще разширим този обхват и към другите възрастови групи, защото частично работим и с възрастните поколения. Още един акцент искаме да положим за здравословното хранене във всички учебни заведения, в детските ясли, в детската млечна кухня. Там са въведени в последните месеци безглутенови храни, въведени са специализирани рецептурници за нуждаещите се деца, които имат алергия към млечните продукти, но обогатяваме непрекъснато тази палитра от специализирани менюта. Ще се опитаме, след като беше трансформирано ученическото хранене в търговско дружество, искаме да направим моделно здравословно хранене на подрастващите в учебните заведения, защото Стара Загора е един от градовете, от малкото градове в страната, в които в детски заведения се готви на място и в ученическите столове. Т.е. храната не се разнася от доставчици